Здравейте, уважаеми зрители! Това е последната ни среща за месец декември и тази година изтече. Тази днешна среща ще бъде по-специална, не само защото е последна, а защото днес ще видите 7 изпълнения на 7 състава, които взеха първите места в 7-те музикални форума, фестивали и шампионати, които у нас се провеждат под егидата на ЕАФ. Ще ви припомня кои са тези музикални събития. Започваме с първото от тях. Това е Българския национален шампионат по фолклор. Следва Балканския шампионат по фолклор, Еврофолк Жива вода, Международния фолклорен фестивал, Еврофолк. Продължаваме с Европейския, с Световния шампионат по фолклор, разбира се и с Черноморския събор, Еврофолк. Сега, първото изпълнение, което ще видите, е на най-добрия състав от първия музикален форум, от Националния шампионат по фолклор. Този състав взе голямата награда на шампионата, титлата Абсолютен национален шампион, Златния Орфей и така. Това е представителният танцов състав от град Дряново. Балкан се нарича той. Гледаме го още веднъж с огромно удоволствие.
След като видяхме носителите на голямата награда в 10-я национален шампионат по фолклор, е време да видим и кой тази година спечели Световната купа по фолклор Велико Търново 2019. Става дума за танцов състав Луди млади от град Шумен. Нека и този състав да се включи в своеобразното надиграване в днешното предаване. В следващите минути ще ви представим танцов състав Средногорски полъх от Ихтиман. Художествени ръководители на формацията са Мирела Иванова и Десислава Иванова. Това са изпълнителите, които взеха голямата награда в 8-то издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2019. Музикалният форум се провежда в най-зеления град на България – Хисаря. Нека да гледаме сега Средногорски полъх, победител точно в този град.
продължаваме. Днес ви припомняме 7-те състава, които взеха първите места, големите награди в 7-те музикални форума, фестивали и шампионати, които през отиващата си година се проведоха под егидата на ЕАФ. Стигнахме и до Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черноморе. В този музикален форум голямата награда е за кукерски клуб Мирково от село Мирково. Иличо Лалев е художествен ръководител на формацията, която ще гледаме сега. Thank you.
Следващата ни среща днес е с победителите в 11-я Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. И така, това е танцов състав Българче от Челопеч. Станислав Стойков е ръководител на формацията, която гледаме сега. Thank you.
Велико Търново – градът, символ на българската държавност и култура. 14-18 май 2020 година. Световна купа по фолклор Велико Търново – България. И петото издание на конкурса ще даде среща на изявени вокални формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри, групи за народни обичаи и индивидуални изпълнители от всички краища на света. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 категории, 2 възрастови групи и по 3 критерия. Качество и сложност, визия и сценично поведение. Високи отличия и телевизионна слава очакват най-добре представилите се участници. Заповядайте! В преградката на Странджа планина и на брега на Черно море. Добре дошли и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. 17-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 2 до 7 септември 2020 година в Царево и Китен. Съборът е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и с ежегодно участие на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български чуждестранни фолклорни състави. Заповядайте и нека заедно да запазим жива родовата памет! Време е да ви представя и състава, който тази година стана абсолютен световен шампион по фолклор на музикалния форум, който се проведе в България. В него първо да ви кажа, че взеха участие над 100 фолклорни групи от 12 държави, сред които, разбира се, домакините от България, от Латвия, Босна и Херцеговина и откъде ли още не, включително и от град Ордос, вътрешна Монголия, Китай. Това фактически е и победителят в този музикален форум. Нека още веднъж да видим и телевизионните зрители да се убедят с какво този състав, Guru Song се нарича арт група, спечели голямата награда на световния шампионат по фолклор, с какво плени публиката, журито, надявам се, с какво ще плени и вас, телевизионните зрители. Thank you.
Така, остана ни само да видим кой спечели голямата награда в 16-то издание на Черноморски събор Еврофолк. Музикалният форум по традиция се провежда в началото на септември на Южното българско Черноморие. Тази година победител в него стана детско-юношеския фолклорен ансамбъл Южняче от град Стамбулийски. Нека да слушаме, да гледаме и да се радваме на децата на България. Приятели, стигнахме и до момента, след толкова много танци, в който трябва да си припомним и кои са четирите песни, които участват в нашата класация «Песен на месеца». Това са предложенията ни за декември. Гледайте и слушайте внимателно. Лена, лен сеяла, ле, лена, лен сеяла.
na mome, oj le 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 no, bela le no, oj le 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 no, rabot na mome. Това е всичко от нас за днес. Вие гласувайте за любимата си песен. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Аз ще ви очаквам пред малкия екран следващата година. Сега ви казвам весело посрещане на 2020.